Много жени имат червени флагове, които ще разрушат живота на мъжа. Ако си прекалено уверен и мислиш, че това не може да ти се случи, помисли пак. Няма значение колко сладка и красива изглежда една жена. Най-красивите неща могат да бъдат токсични. Ако игнорираш червените флагове, ще платиш цената в бъдеще. Ще разгледаме 8 червени флага, които всеки мъж трябва да знае. А ти, ако искаш да научиш повече за отношенията мъже-жени, както и да подобриш живота си като мъж, можеш да влезеш в нашия Discord сървър. Номер 1. Приятели мъже. Когато една жена има приятели мъже, е време да се отдръпнеш. Много хора ще те нарекат ревнив или несигурен заради това. Не ги слушай. Жените и феминистите особено не разбират какво не е наред с това. Причината е, че много от тях не разбират динамиката между мъжа и жената или се преструват, че не я разбират. В никое друго време от историята не би позволил на жена си да бъде приятелка с група мъже. Можеш ли да си представиш да оставиш жена си с нейните така наречени приятели мъже, които естествено са привлечени от привлекателни жени? Само в модерния свят хората се преструват, че сексуалното привличане не съществува. Те се преструват, че природата на мъжете и жените не е реална. Запитай се следното. Какви биха били ползите за който и да е мъж да има приятели жени? Няма ползи. Единствената причина е, че те чакат момента, в който тя ще позволи дори и най-малък шанс за сексуална активност. Щом това се случи, ще видиш как маската им пада и те се превръщат в гладни хиени. Що се отнася до жената, има много ползи от това да има приятели мъже. Те могат да й поправят неща, да й помагат и да я защитават. Това е игра, която някои жени играят, като извличат всички ползи от фалшивото приятелство, без да дават нищо в замяна. Не позволявай на модерния свят да те заблуди да мислиш, че мъжете и жените са еднакви. Номер 2. Проблеми с родителите. Всички сме виждали момичета, които не се разбират с бащите си, и това никога не изглежда добре. Когато момиче няма мъжествена бащина фигура в живота си, тя ще търси това в други мъже. Понеже не знае как изглежда тази мъжествена любов, тя ще бъде използвана от мъже, които не я уважават. Тя дори не уважава себе си. Има момичета, които нямат бащина фигура, но не са тръгнали по този път с други мъже. Те може да имат самоуважение, но проблема в нея все пак остава. Защо? Те не са виждали как майка им уважава баща им. Понеже не са научени как да уважават силна мъжествена фигура, има голям шанс да не знаят как правилно да те уважават. Винаги има изключение от правилото, но по-често е по-добре да намериш момиче, което има добра връзка с баща си и го уважава. Номер 3. Сексуално минало. Никой мъж не иска жена с висока бройка партньори. Модерният и феминизиран свят ще ти каже, че си несигурен заради това, но това е универсално чувство. Всеки мъж ще изпитва отвращение, независимо как се опитват да те засрамят за това. Защо? Жените трябва да запазят своята стойност, докато мъжете трябва да създават своята стойност. Всяка жена може да спи с различни мъже. Няма нищо възхитително в това, но това би разрушило нейната вродена стойност. Има проучвания, които показват, че колкото повече сексуални партньори има една жена, толкова по-трудно й е да се свързва и изгражда дълбока връзка с мъж. Сякаш емоционално се поврежда. Реалността е, че не ни трябват проучвания, за да знаем това. Номер 4. Непристойни приятели. Тя може да не е сладкото и добро момиче, за което я мислиш. Всички сме средното на 5 души, с които прекарваме най-много време. Жените не са изключение. Ако всичките й приятелки са непристойни и спят с много мъже, вече знаеш, че тя прави същото. Ако е само една приятелка, можеш да решиш да й дадеш шанс и да й кажеш просто да не взима пример от тази нейна приятелка. Дори в тази ситуация ще трябва да имаш предвид този червен флаг и винаги да бъдеш нащрек за модели на поведение. Но ако тя има множество приятелки, които са непристойни, това е огромен червен флаг. Никога не подценявай влиянието на нейните приятели. Номер 5. Луда по известна личност. Можеш ли да си представиш твоето момиче да полудява, защото иска да докосне обувките на някой рапър по време на концерт или да окачи снимките му навсякъде? Както и при другите червени флагове, които разгледахме, този също ще създаде лошо усещане от 99% от мъжете. Това усещане не е без причина. То е, защото интуитивно знаеш, че тя не би трябвало да се възхищава на друг мъж по този начин.
Може да игнорираш това чувство, защото мислиш, че не е голяма работа. Но фактът, че тя би направила всичко за този един мъж само за да го види, остава. Ако тя имаше възможност да те остави и да има неговите деца, щеше да забрави за теб, повярвай ми. Помисли за това. Тя ще тича към него колкото се може по-бързо само за да си направи снимка. Ако това не ти казва, че тя го счита за твой превъзходен, значи си сляп. Номер 6. Подигравки. Повечето мъже позволяват на жените да им се подиграват и не го приемат достатъчно сериозно. Ето истината. Колкото повече неуважение позволяваш, толкова по-често това неуважение ще ти се случва. Ако тя се подиграва с целите ти, това вече е знак за неуважение. Трябва да се увериш, че това никога няма да се случи отново. Същото важи и за лекото повишаване на тон или хвърлянето на малки обиди, когато е ядосана. Тези неща може да изглеждат малки, но са голям червен флаг. И ако не ги изкорениш възможно най-рано, ще си платиш в бъдеще. Номер 7. Център на внимание. Нищо не е по-лошо от жена, която постоянно иска да бъде забелязвана и гледана от другите хора. Ако тя постоянно те прекъсва или е по-шумна от теб, това не само, че е опит да бъде център на внимание, но е и опит да те направи пониш от нея. Това не е признак на женственост. Истинската жена знае как също да бъде играч. Тя знае как да седи на задната седалка и да слуша, вместо да говори безкрайно и да е шумна. Номер 8. Мърлявост. Много красиви жени са красиви само на повърхността. И нека те попитам, как изглежда стаята й? Как почиства след себе си? Дори се грижи за себе си редовно. Красотата отвън може да е измамна. И истината е, че някои от най-красивите жени могат да бъдат и най-мръсните. Никога не го забравяй. Ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропуснете новите видеа. Споделете в коментарите кой съвет ви се стори най-ценен и не забравяйте, успехът е пътуване, не дестинация.